сме забрали горе на извира. Дай да отидем да видим да я намерим. Помниш до къде беше тук да стине? Ти нещо цялото, цялото. Големи мъки бяха, врачите, големи мъки. Няма го и по магазините, толкова го има. Ще го намерим ние. От целия язвир за многото риба 60 штуки. Беше целта растителността. Значи след това източване да махнем растителността от тук до долу 500 метра от приливника. Ей, той добре, че го намери. Ало, добър ден. Извинявайте за безпокойствието. Ало, чувате ли? Господин Николо? Ами няма нужда да разговаря, нещо да предам. Ами обажда се Христо Атанасов пак от Велико Търново. Бяхме се разбрали с него началото на тази седмица да се чуем. Да, разбрали сте се, но той сега работи по бала за сиратите, който се отложи, ако сте чул. И ние сме на същата участ, госпожа. Зол за помощ, за работа. Да, да. Тогава се убедете. Аз мисля, че вие сте запозната с нашия случай. Мисля, че се сещам, че сте ми казвал, да. Да, бе, да. Добре, всичко добро желая. Жива и здрава бъде, колега. Благодател на сираци дължи над 100 000 лева за издръжката им и търси работа за младежите. За последните 15 години през дома на бившия миньор Христо Атанасов от Велико Търново са минали около 30 сираци. В момента се грижи за 10 души, сред които е и 5-месечно бебе. Как оцеляват дните на кризата? Отговор на въпроса ще потърсим в днешното предаване на социални теми и ракурси. Студиото гостува Христо Атанасов. Добър ден и добре дошли, господин Атанасов. Вие давате подслон на сираците, учите ги да изкарват прехраната си. Обвиняват ли ви, че експлоатирате труда им? Отзивите са различни. Има някои ме обвиняват, има някои пък ми казват, защо не ги напъдиш. Различни са, но на мен съвестта ми е чиста и съм чист пред Бога дори. Младежите, които идват при мен, са без професия, без занаяти. Идват почти ненаучени, но с малко повече труд, с повече внимание към тях, успявам да ги науча. Основно ги учим за косени на ниска и висока растителност, почистване на дерета, канали, гробищни паркове или паркова красата, да се каже. В края на 2007-2008 и 2009 до днем днешен, просто с много трудни усилия ние намираме някои препитания, да можем да преживяваме и то с много борчове. Дори са ми помагали, сините ми помагаха доскоро, но видяха, че те започват и те да изостават в живота, започнаха и те да забърчават с много борчове. Приемате като свой внук и бебето на създалите семейство ваши питомци. Притеснявате ли се, че то може да има съдбата на родителите си да попадне в дом за изоставени деца? Момченца, отиваме на Дряновец. Уредих там малко работа в гробищния парк, да го почистим. Имаме за почистване, имаме зарязане на дървета. Там трябва много внимателно да работим, да не щупим някой паметник, да ни взима някой стари грубове, да ни хлътнем или нещо да, такова. Майка ми и баща ми са кръгли сираци и това, което те са ми разказвали за техния живот, ми напомня за тия деца, които са сега при мен. Боли ме сърцето, когато ги погледна, че няма кой да им подаде ръка, че няма кой да им помогне в живота.
И това ме заинтригува страшно много и аз искам да им помогна. Имах доста мечти, но мечти ми станаха почти несъществими. Мечтаях си един бивш ресторант да го превърна на цех за пластмасови изделия, за да им създам работа на тия юнаци. Но на този етап не мога да предприема абсолютно нищо. Обичам да идвам от къщата на Чичо Христо, защото има басейн и е пълен с штуки. Дето ги извадохме от язовира. Чичо Христо е много закъсан и се притеснявам скоро, че мога да му я вземат от банката. За сега са спрели водата и тока. За тия 15 години при мен са минали над 30 деца. На всички съм подал еднакво ръка. От тях има деца, които възприеха нещата и тръгнаха в хубавия правия път. Но има и от тях, които, дето казва старите хора, на добрия стопанин стока не му трябва на злия хич. Добрия да няма, ще се издоби, злия да има, ще я разкрие. Кои, на Тихомир крайте, кои са, бе? Его, тука са му крайте. На едно от момчетата му купих къща, той е на другия ден започна да я събаря, да я разпродава. А на другото момче той се задуми и си направи дом и стана фермер, и има вече крави, и има и занаяти, и работи. Малко тръвико, а? Здрасти, мои момиченце. Какво правиш, бе? Де са ми децата? Децата де са ми? Какво прави, бе? Право съм, какво прави? Кравичките? Кравичките са добре. Прия, всичко добре. Теленцата? Да. Всичко добре. Поздрав. А Душка и Дон, един голям проблем има в моето момче. Те с моите лапити и татък искали да им направим сватба на Марийка, на Ламбито, да. Тоест на Светланчо. Нямам парици в моето момче. И как си сега? Стъпа ли здраво вече на крака? Долу горе, това че здраво не си стъпа. Ще имам възможност да ти помогам. Не едно 500 лева. Аз надявам се до месец-два да ти ги върна в моето момче. Няма проблем. Да мога да изляза от ситуацията. Няма проблем. Защо? Те ма дрънкат ма постоянно. Сватба. Ще помогнем как? А? Ще помогнем. Да им направя, защото, но знаеш, то човек ти много добре знаеш, аз съм ти ги навеждал тези примери, че един човек като се роди, кръщението си не може да запомни, умрялото си не може да види. Един спомен остава венчил това. Да. Пък то на тях кой да им го направи, няма други. Да. Тъй, хмете, ела сега тук, като искам да ти обясня някои работи и какво правим се. Тук много, много удобно ти е, човек. Много удобно. Тук е едно хубаво бар плоча се направи. И тук се наслагат масичките. И идеално. Оттатък зал има място за... Има да склад за всичко. По изискванията, по тези новите изисквания. Да. Втори изход. Тук може да стане една много хубава, чудна сладкарница. Такова са обяла, в града няма да има такова сладкарница.